опита на Мартин Наков. Номер 1 в ранглистата, дали ще успее при поредния си опит да оцели рампата. До момента неговият съперник е взел най-много точки. Ето го другия състезател с шейната. Сега Мартин Наков се приготвя. Забележете какво за него е успокоението, какво каза той. Успокоявам се, когато си закопчавам автоматите. Приготвям се психически. Една целувка за публиката и тръгва. Многобройната публика тук направо се пука по шевовете. Давай. Чакай малко. Айде, камерамен. Така. И... Да, беги! Пайс! И... Той... Тръгва! И... Какъв опит! Защо?